Добро утро, драги зрители на БНТ 2. В днешния неделен ден, 4 октомври, това е втората неделя след неделя подир Въздвижение, ние ще ви направим съпричастни на Светата литургия, която ще се отслужи в катедралния храм на Благоевград, въведение Богородично. Богослужението ще се ръководи от Неврокопския митрополит Серафим. Заедно с него ще служат свещениците иконом Андон Шевулев и проторей Николай Иванов, както и дяконите Ангел Вангелов и Павел Павлов. Песнопенията се изпълняват от смесения хор за източно-църковно пеене на Неврокопска митрополия, създаден и ръководен, както и в момента, от професор Йоанис Папахронис. През тази седмица владеещият глас е 8-ми, на него ще бъдат изпълнени основните песнопения от Светата литургия. Ние се включваме в края на утрината, в момента хорът изпълнява Великото славословие и след 2 или 3 минути ще започне самата Света литургия, след като архиереят, митрополитът и останалите свещенослужители застанат в средата на храма. В днешния неделен ден по църковния календар честваме паметта на светия свещеномъченик Иеротей, епископ Атински, както и на светата мъченица Виринея и преподобни Павел Препрости. Към Тебе прибягнах, научи ме да изпълнявам Твоята воля, защото Ти си мой Бог, пее хорът. Защото от Тебе е изворът на живота, в Твоята светлина ще видим светлина. Продължи милостта си към тия, които Те познават. Свети и Боже, свети и крепки, свети безсмъртни, помилвай ни. Архиереят и останалите свещенослужители тихо казват молитвите преди началото на Светата литургия. Старшият от свещениците, след като получи благословение от архиерея, влиза в светия алтар, за да даде там началото на Светата литургия. Дяконите също застанаха от двете страни на царските двери пред иконата на Спасителя Исус Христос. Застава старшият от дясно и отляво пред иконата на Стаба Бродица, вторият дякон. Те оттам ще огласят Великата ектения, след това и другите ектении,
до малкия вход, а и нататък. Завърши последното Свети Боже и сега завършителния тропар на утрината, за да се даде началото на Светата литургия. Литургията е основното, най-важното богослужение в реда на Православната църква, защото по време на Светата литургия се извършва Евхаристията. Онова таинство, по време на което предложените хляб и вино се претворяват с благодатта Божия в тяло и кръв Христови. Благословено царство Отца и Сина и Святаго Духа, нини присни во веки веков. Дигнал високо Евангелието, свещеникът възгласи: Благословено е царството на Отец и Син и Святия Дух, сега и всякога и вечни векове. Амин. И дяконът започва великата ектения. С мир на Господ да се помолим. За мира от небето и за спасението на нашите души, за мира на целия свят, за благопреуспяването на светите Божии църкви и за единението им на Господ да се помолим. Затова свят храм и за тия, които с вяра, благоговение и страх Божий влизат в него, на Господ да се помолим. За високопосвещения митрополит Серафим, за честното свещенство и дяконството в Христос, за всички църковнослужители и за народа. За нашия български народ, за правителството и воинството му, на Господа се помолим. Това бяха първите 6 прошения. Дяконите разделят 12-те прошения по-равно. Сега вторият дякон започна, за да му помага Бог на нашия народ и на правителството и да покори под нозете му всеки враг и противник на Господ. Да се помолим за този град, за всеки град и страна и за уния, които с вяра живеят в тях, за благорастворението на въздуха, за изобилие на земните плодове и за мирни времена, на Господ да се помолим. За уния, които плават, пътуват, боледуват, страдат, пленените и за тяхното спасение, на Господ да се помолим. За да се избавим от всяка скръб, гняв, беда и нужда. За
спаси, помилуй и съхрани нас, Боже, Твоею благодатью. Защити, спаси, помилвай и ни запази, Боже, с Твоята благодат. В тези 12 прошения, които дяконите произнесоха, а хорът от името на всички присъстващи отговарят: Господи, помилвай, Господи, помилвай, Господи, помилвай. В деветото се молим за благорастворението на въздуха и за изобилие на земните плодове. Това е едно прошение, което преди може би около 1700 години, поне повече от 1600 години са създадени тези прошения, и хората и тогава, както и днес, са се грижили за добрият въздух, за здравословния въздух и за изобилието на плодовете, които земята дава. Хората запява първия антифон на литургията. Това е 102-я псалом. Благославяй, душо моя, Господа, и цялата е моя вътрешност да благославя Неговото свято име. Благославяй, душо моя, Господ, и не забрави ни едно от Неговите благодеяния. Той прощава всички Твои беззакония, изцелява всички Твои недъзи. Избавя от гроб Твоя живот, увенчава Те с милост и щедрости. Насища с блага Твоето желание, подновява се като на орел Твоята младост. Господ дава правда и съд на всички обидени. Той показа своите пътища на Моисей и на Израилевите синове своите дела. Щедър и милостив е Господ, дълготърпелив и многомилостив. Той не се гневи до край, нито се вечно сърди. Той не ни стори според нашите беззакония и не ни въздаде според нашите грехове. Защото колкото е високо небето над земята, толкова е велика милостта на Господ към оние, които се боят от Него. И колкото далече изток от запад, толкова е отдалечил Той от нас нашите беззакония. Както баща милва синове, тъй и Господ милва ония, които му се боят. Защото Той знае нашия състав и помни, че ние сме пръст. Дните на човека са като трева, като полски цвят. Тъй цъфти той, понесе се над него вятърът и няма го, и мястото му вече не го познава. А милостта на Господ е от века и до века към оние, които му се боят, и правдата му е върху синовете на синовете, които пазят завета му и помнят заповедите му, за да ги изпълняват. Господ е поставил своя престол на небесата и царството му всичко обладава. Благославяйте Господ всички Негови ангели, крепки по сила, които изпълнявате Неговата дума, като слушате гласа на Словото му. Благославяйте Господ всички Негови воинства, Негови служители, които изпълнявате волята Му.
Благославяйте Господ всички Негови дела, всички места на Неговото владичество. Благославяй, душо моя, Господ. Пяването на псалома с малкото славословие към Света Троица, слава на Отец и Син и Светия Дух, хорът изпява началния стих. Благослави душо моя Господа и цялата е моя вътрешност да благослави Неговото свято име. Благословен си Господи. Се помолим. Защити, спаси, помилвай и ни запази Боже с Твоята благодат. Като поменем заедно с всички свети и пресветата, пречиста, преблагословена слава на наша владичица Богородица и винаги Дева Мария, нека сами себе си и един другиго и целия си живот на Христос Бог да отдадем. На Тебе, Господи, отвръща хората, защото Твоя е властта и Твое е царството и силата и славата на Отец и Син и Свети Дух сега и винаги и във веки веков. Амин. Завършвай тенията, свещеникът. Запява втори антифон на литургията. Това е 145-ият псалом. Възхвалявай душо моя Господ, ще възхвалявам Господа. В моя живот ще пея на моя Бог, докато съществувам. Не се надявайте на князе, на човешки синове, в които няма спасение. Ще излезе духът му и той ще се върне в земята, от която е взет. В този ден ще погинат и всичките му помисли. Но блажен е оня човек, комуто Богът Яковов му е помощник и чието упование е в Господ, своя Бог, който сътвори небето и земята, морето и всичко, което е в тях. Който запазва истината навеки и извършва съд над обидените, дава храна на гладните. Господ освобождава окованите, Господ умъдрява слепците, Господ повдига падналите, Господ обича праведниците, Господ храни пришелците, сирак и вдовица приема, а пътя на грешниците ще погуби. Ще се възцари Господ навеки, Твоят Бог Сионе е от род в род. И вторият антифон ще завърши с древната молитва. Единородни сине и слове Божие, т.е. молитва обърната към Иисус Христос. Единородни сине и слово Божие, Ти си безсмъртен и си благоволил заради нашето спасение
да се въплатиш от Святата Богородица и винаги Дева Мария, неизменно, без да се промениш, си станал човек, а когато се разпна Христе Боже, със смъртта си порази смъртта. Ти си един от Святата Троица, прославен заедно с Отец и Святия Дух, спаси ни. Поредната малка ектения. Малките ектении, тези кратки призиви към всички вярващи за молитва, са поставени между отделните песнопения на Святата Литургия, както сега в началото, така и по-нататък, дори до самия край на литургията. Защото си благ и човеколюбец Бог, и на Тебе, Отец, Син и Святия Дух, въздаваме слава сега и винаги и във вечни векове. Запява трети антифон. Слушаме блаженствата. Онези изречения, които Исус Христос е изрекал по време на своята проповед на планината и които са записани в Евангелието от Матей, 5 глава. Блажени бедните духом, защото тяхно е Царството Небесно. И сега хорът пее трупарчетата, които са към последните шест от блаженствата. Помени ни, Христе Боже, както си както на кръстното дърво си спомнил за разбойника и ни удостой с небесното царство. Блажени чистите по сърце, защото те ще видят Бога. Чуй, Адаме, и се радвай с Ева, защото този, който в древност и двамата ви преласти и ви взе за пленници, чрез кръста беше унищожен. Блажени миротворците, защото те ще се нарекат синове Божии, и пеят тропара. Доброволно Спасителю наш беше прикован на кръста, но така избави Адам от древната клетва, като си дарил онова, което му се полага по Божий образ и райско жителство. Блажени изгонените заради правда, защото тяхно е Царството Небесно. И пропарат днес Христос възкръсна от гроба и дарува на всички верни нетление и поднови радостта на мироносиците след страданията и възкресението. Всички тези тропари, понеже са предназначени за неделния ден,
Те са съответно и в раздела на 8-я глас от византийското осмогласие. Те говорят за възкресението на Исус Христос и за спасителните последствия от Него. Блажени сте, когато ви похулят и изгонят и рекат срещу вас каквато да е лоша дума, лъжовно заради мене. Поредното блаженство и тропара. Радвайте се, мъдри жени, мироносици, които първи видяхте Христовото възкресение и го възвестихте на апостолите. Последното изречение от блаженствата. Радвайте се и се веселете, защото е голяма наградата ви на небесата и тропарът. Апостолите се оказаха истински Христови приятели, като се удостоиха да застанат на престоли около Неговия престол в небесата и с дразновение предстоят за нас пред тях и се молят като Негови ученици. И последните два тропара, слава на Отец и Син и Светия Дух, безначална Троице, неразделно същество, съпрестолна единица, едночестна, чрез славата, която получава. Вечно естество и царство спасявай тези, които с вяра те възпяват. Тоест, това е тропар вече отнесен към Святата Троица. И последният тропар, по време на който и свещенослужителите излизат за малкия вход, носейки Светото Евангелие. В последния тропар, посветен на Свята Богородица, се казва: радвай се, Божие пространно вместилище, радвай се, ковчег на Новия Завет, радвай се, стомна, от която на всички беше дарена небесната манна. Това са поетични определения за Света Богородица в възхвалите към нея. Всъщност служителите застанаха от двете страни на архиерея, старшият от дяконите, със Светото Евангелие ще възгласи: премъдростта е това да застанем прави. И архиереят запява: дойдете да се поклоним и да паднем пред Христос. Докато пее, той благославя във всички страни с двусвещника и трисвещника, които му бяха донесени от дякона. Спаси ни, Сине Божий, възкръснал от мъртвите, спаси нас, които ти пеем Алилуя. Хорът отговаря на благославенията с дикирите и трикирите с на много елета Владико. И сега ще повтори втората част на тази песен. Сине Божий, възкръснал от мъртвите, спаси нас, които ти пеем Алилуя. Алилуя, както и Амин и някои други са еврейски, запазени в християнската молитвена практика. Алилуя всъщност означава хвалете Бога. Молитвен призив. Хвалете Бога. Архиереят запява тропара на в
господстващия глас, осмия глас, от висините си слязал добросърдечни, приел си тридневно погребение, за да ни освободиш от страданията. Ти си живот и възкресение наше, Господи, слава на Тебе. Същият неделен възкресен, наричан тропар, повтаря и хорът. Празника Въведение Богородично, на който е посветен и този храм в Благоевград. Днес е началото на Божието благоволение и предвещание за спасението на човеците. Девата тържествено се явява в Божия храм и на всички предизвестява Христос. Към нея нека и ние с висок глас да запеем. Радвай се, ти си изпълнение на промисъла на Създателя. На осмия глас в неделя. Честна Света Богородица, непосрамваща застъпница за християните, неизменна ходатайко пред Твореца, не пренебрегвай молитвените гласове на нас грешните, но като блага притечи се да помогнеш на нас, които с вяра ти казваме. Богородице, всегдашна застъпнице, побързай на молитвата и се отзови на молбите на уния, които те почитат. Тебе славу и три святую песен восилаем, Отцу и Сину и Святому Духу, ныне и присно. Защото си свят, Христе Боже наш, и на Тебе слава отдаваме, на Отец и Син и Свети Дух, сега и всякога и вечни векове. Амин. След този възглас хорът запява три святата песен, песента Свети и Боже, или песента на ангелите, песента на херовимите и серафимите, които пеят пред Божия престол: свят, свят, свят е Господ Саваоф. Свети Боже, свети крепки, свети безсмъртни, помилвай ни.
същата песен ще изпеят и свещенослужителите начало с архиерея в Светия алтар. Свещника, след това и с три свещника, благославя кръстообразно. Светия престол. Там все още върху престола в централната част е Светото Евангелие, откъдето ще се прочете след малко четивото за днешния неделен ден. А след това Евангелието ще се постави малко по-напред в предната част на престола, за да се разтвори сгънатия и стоящ под него сега антиминс, върху който се извършва Святата Евхаристия. Разделно на части пеят Свети Боже, свещенослужителите, архиереят произнася благословенията. Господи, Господи, погледни от небето и виж и посети това духовно лозе и го утвърди, защото го е насадила Твоята десница. Същото благословение ще произнесе и към южната, след това и към северната страна на храма. Думата виноград, лозе, напомня за онези думи на Исус Христос от прощалната му беседа с неговите ученици. Вечерта след извършването на тайната вечеря и учредяването по този начин на Святата Евхаристия и преди залавянето му в Гецсиманската градина, в тази своя прощална беседа Иисус Христос казва: аз съм лозата, наред с много други неща, разбира се, които им говори продължение сигурно на
час, може би и повече време, той казва: аз съм лозата, вие пръчките. Не може да не може да давате плод, ако не сте върху лозата. Тоест, тази образна реч, тази метафора е запазена именно в богослуженията, в молитвите, където се споменава за виноград, Божият виноград, духовното лозе, което представляваме ние. И ние трябва да сме свързани с Спасителя, за да даваме плод. Ако не сме свързани, както казва Христос, ние изсъхваме и биваме изхвърлени навън, съответно се изгаряме в огън. Нам живуцу и водице много я лета. Дяконът възгласи многолествие за главата на Българската църква, за българския патриарх и за главата на Неврокопската епархийска църква, митрополит Серафим, който в момента оглавява богослужението. Митрополитът благославя хора и всички онези, които по този начин му оказват чест. Хорът пее последното Свети и Боже. След това ще чуем апостолското четиво за днешния неделен ден. Отредено е то да бъде от второто послание на свети апостол Павел до Коринтени, 6 глава. Да внимаваме мир на всички. Помолите се и воздадите Господе ви Богу нашему. Неогие, помолите ся и воздадите Господе. Четецът, който е един от хористите същевременно, обяви пред текста преди апостолското четиво, така наречения предтекст, прокимен на църковнославянски, който пее хорът и изпява. Дайте слава на Господ, нашия Бог. Изпя хорът на църковнославянски. Братя, вие сте храм на живия Бог, както е казал Бог. Ще се поселя в тях и ще ходя между тях. Ще им бъда Бог, а те ще бъдат мой народ. Затова излезте из средата им и се отдалете, казва Господ. И до нечисто се не допирайте, и аз ще ви приема. И ще ви бъда отец, а вие ще бъдете мои синове и дъщери,
Казва Господ, се държите! И тъй възлюбени, имайте такива обещания, нека се очистим от всяка сквернота на плътта и на духа, като вършим свети дела със страх Божий. Мир на тебе, който четеш. Хора запява трикратно Алилуия. По време на което се извършва и каденето, което е положено да се прави по време на апостола, но за да може да се чува добре текста, думите на апостолското четиво, каденето е изнесено тук, след това, след прочитането на апостола. Предстои да чуем и текст от Евангелието от Лука, евангелското четиво за днешния ден. Начавайки от миналата неделя, ние навлязохме вече в периода на Евангелията, неделните Евангелия от Евангелието според Лука. Така ще бъде до средата всъщност на декември месец. А през тази седмица се полага четиво от 6 глава на Евангелието според Лука. Там, където е отразена проповедта на планината на Исус Христос в Евангелието според Лука, в по-кратък вариант, отколкото е в Матей, където е дадена по-пълно. Благослови Владико, благовестящия, т.е. него, дякона, от Евангелието на Светия Евангелист Лука. Митрополитът произнесе своето благословение. Постъпва с вас човеците, тъй вие постъпвайте с тях. И ако обичате онези, които вас обичат, каква е вашата награда? Защото и грешниците обичат онези, които тях обичат. И ако правите добро на онези, които и на вас правят добро, каква е вашата награда? Защото и грешниците правят същото. И ако давате заем на онези, от които се надявате да го получите назад, каква е вашата награда? Защото и грешниците дават заем на грешници, за да получат същото. Но вие обичайте враговете си и правете добро, и назаем давайте, без да очаквате нещо,
и ще бъде наградата ви голяма, и ще бъдете синове на Всевишния, защото Той е благ и към неблагодарните, и към злите, и тъй бъдете милосърдни, както и вашият Отец е милосърден. Мир ти, благовестуваште Бог. Мир на тебе, който благовести. Слава на Тебе, Господи, слава на Тебе, пее хорът. Гръцката дума Евангелие се превежда като благовестие, т.е. онова, което разказват Евангелията за живота и за учението и чудесата на Исус Христос, това е блага вест, това е добрата вест, която може да се резюмира в една дума – веста за спасението на човеците от греха и неговата последица – смъртта. Затова и се казва благовестене, възвестяване на нещо добро. Дяконът започва така наречената сугуба ектения, по време на която усилено сугубо на църковнославянски се молим. Молим се за нашия български народ, за неговата сила, победа, пребъдване, мир, здраве, спасение и нашия Господ Бог, особено да му съдейства и да му помага във всичко. Още се молим за блажените и преснопаметни създатели на този свети храм, за всички по-рано починали православни отци и братя, които тук и навсякъде са благочестно погребани. Още се молим за мир, милост, живот, мир, здраве, спасение, посещение, прощение и освобождаване от греховете на Божиите раби, всички благочестиви православни християни, които живеят и пребивават в тази анория, в този град. Още се молим за дарителите, добротворците в този свят, всечестен храм, за уния, които се трудят, пеят и се молят в него, и за присъстващия народ, който очаква от Тебе велика и богата милост. И трикратно хората отговаря: Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, защото си милостив и човеколюбец Бог, и на Тебе, Отец, Син и Святия Дух, въздаваме слава. Молитва сега за огласяваните, за онези, които са подготвени за светокръщение, обучавани са в истините на вярата. Да ги присъедини Бог към своята света, Вселенска и Апостолска църква. А, тихо се моли сега архиереят и свещениците: Господи Боже наш, който живееш в висините и преглеждаш смирените, Ти си изпратил еднородния Твой Син и Бог, нашия Господ Иисус Христос, за спасението на човешкия род. Погледни на Твоите раби оглашените, преклонили пред Тебе главите си, и ги удостои в благоприятно време с банята на възраждането, с упрощаване на греховете и с дрехата на нетлението. Присъедини ги към Твоята света Вселенска църква и ги причисли към Твоето избрано стадо. И чухме възгласа: та и те заедно с нас да славят светото Твое име на Отец, Син и Светия Дух. Господи помилуй,
Всяка слава, чест и поклонение Отцу и Сину и Святому Духу, и присно и увек. Защото на Тебе, Отец, Син и Свети Дух подвава всяка слава, чест и поклонение, завърши поредната ектения свещеникът. Последната малка ектения. В това време тихо се молят свещенослужителите. Пак и многократно падаме пред Тебе и Ти се молим, благи човеколюбче, погледни над нашето моление, очисти душите и телата ни от всяка сквернота на плътта и духа и ни дай безукорно и неосъдно да стоим пред Твоя свят жертвеник. И на тези, които заедно с нас се молят, дарувай Боже успех в живота и вярата и духовно познание, дай им всякога с благоговение и любов да Ти служат безукорно и неосъдно, да се причастяват със светите Твои тайни и да се удостоят с Твоето небесно царство. Та всякаги, архиереят завърши с възгласа, та всякога закрилени от Твоята сила, да въздаваме слава на Тебе, Отец, Син и Свети Дух, сега и винаги и във веки веков. Амин. Хорът запява херовимската песен, наричана така заради началните думи Иже херовими. В нея се казва: ние, които таинствено изобразяваме херовимите и пеем три светата песен на Животворящата Троица, нека сега отложим всяка житейска грижа, за да приемем царя на всичко, когото невидимо ангелските чинове тържествено носят. Алилуия! Тази сравнително кратка песен се изпълнява бавно, протяжно, за да могат в това време да се прочитат молитвите и да се извършат някои свещено действия. Най-напред е молитвата, която сега тихо четат архиереят и свещенослужителите. Никой от свързаните с плътски желания и наслади не е достоен да пристъпи или да се приближи и да Ти служи, Царю на славата, защото да се служи на Тебе е велико и страшно дори за самите небесни сили. Обаче поради Твоето неизразимо и неизмеримо човеколюбие, Ти действително и неизменно си станал човек и първосвещеник за нас. И като Господар на всичко, Ти си ни предал свещенодействието на тая спасителна и безкръвна жертва, защото Ти единствен, Господи Боже наш, владееш небесните и земни твари. Ти си носен на херувимски престол. Ти си Господ на серафимите и цар Израилев. Ти единствен си свят и сред светии пребъдваш. Прочее Тебе, едничък благ и добропослушлив, моля, погледни към мене, грешния и недостоен Твой раб, и очисти душата и сърцето ми от лукава съвест. И мене, който със силата на Твоя свят дух съм облечен с благодата на свещенството, удостой ме да застана пред тая света Твоя трапеза и да извърша свещенодействието на светото и пречисто Твое тяло и драгоценна кръв. И тъй пристъпвам пред Тебе, навел глава, и Ти се моля, не отвръщай лицето си от мене и не ме отхвърли и сред Твоите чада, но удостой мене, грешния и недостоен Твой раб, да Ти принеса тия дарове, защото Ти си, който принасяш и си принасен, който приемаш и си раздаван, Христе Божи наш, и на Тебе с безначалния Твой Отец и със всесветия и благ и животворящ Твой Дух, раздаваме слава сега и винаги и във вечни векове. Амин. И докато взима кадилницата, за да покади, архиереят продължава, а когато служи само свещеник, това прави и свещеникът, разбира се, чете 50-я псалом, покайният псалом, защото цялото настроение на свещенослужителите, както и на вярващите, които присъстват на светата литургия, трябва да бъде покайно, да очистят душите си от лоши помисли. В 50-я псалом се казва: помилвай ме, Боже, по голямата си милост и по многото си щедрост изглади беззаконията ми. Много пъти ми уми от моето беззаконие и ми очисти от моя грях, защото беззаконията си съзнавам и моят грях е винаги пред мене. Пред Тебе едничке се греших и лошо пред Твоите очи извърших, тъй че Ти си прав в Твоята присъда и чист в Твоя съд. Ето в беззаконие съм заченат и в грях ме роди майка ми. Ето Ти обикна истината в сърцето и вътре в мене ми яви мъдростта си. Поръси ми си соп и ще бъда чист. Уми ме и ще бъда по-бял от сняг.
дай ми да чуя радост и веселие, и ще се зарадват костите от Тебе съкрушени. Отвърни лицето си от греховете ми и излади всичките ми беззакония. Сърце чисто задай в мене, Боже, и правия дух обнови вътре в мене. Не ме отхвърли от лицето си и светия Твой дух не отнимай от мене. Върни ми радостта на Твоето спасение и с властния дух ме утвърди. Беззаконните ще науча на Твоите пътища и нечестивите към Тебе ще се обърнат. Избави ме от кръвнина, Боже, Боже на моето спасение, и езикът ми ще възхвали Твоята правда. Господи, отвори устните ми и устата ми ще възвестят Твоята хвала, защото да би искал жертва, аз бих Ти дал, но към всесъжение Ти не благоволиш. Жертва Бог е дух съкрушен, сърце съкрушено и смирено Ти, Боже, не ще презреш. Стори добро, Господи, на Сион, по Твоето благоволение. Въздигни стените Иерусалимски. Тогава ще Ти бъдат угодни жертви на правдата, възношение и всесъжение. Тогава на Твой алтар ще възложат телци. Архиереят се покланя на Светия престол и го целува, както ще направят и другите свещенослушатели, казвайки тихо и следните кратки молитви. Помилвай ни, Господи, помилвай ни, защото недоумяваме какъв отговор да Ти дадем, но Ти пренасеме като на владика ние грешните тази молитва и се молим. Помилвай ни. Слава на Отец и Син и Светия Дух. Господи, помилвай ни, защото на Тебе се уповаваме. Не се прогневявай на нас прекалено, нито си спомни за нашите прегрешения. Но погледни и сега като добросърдечен и ни избави от нашите врагове, защото Ти си нашият Бог, а ние сме Твои люди. Всички сме дела на Твоята ръка и призоваваме Твоето име. И последният тропар. Благословена Богородице, отвори ни дверите на милосърдието си, като така, че ние, които се надяваме на Тебе, да не погинем, но да се избавим чрез Тебе от бедите, защото Ти си спасение за човешкия род. Митрополитът покрива с така наречените покровци дискуса, върху който е и сложена изразената централна част на просфората на този малък хляб с печат отгоре. Централната част е с инициалите ИСХС и Исус Христос и също така двете сички на гръцката дума Ника и Исус Христос побеждава. И също така са подредени върху малкия дискус и частици в чест на Света Богородица, на апостолите, на ангелските сили, на всички светци. Припоменаването на имена на живи и покойни християни също така се вадят съвсем малки частици, трохички. Всичко това е върху дискуса, но само агнецът, който е в средата, той ще бъде претворен в тяло Христово и от него ще се причастят свещенослужителите и вярващите. А в чашата Светия Потир е налято вино и вода, така както и при според разказа на евангелистите, когато пробождат ребрата на починалия, на умрелия на кръста Христос, от гърдите му изтича кръв и вода. Започват великия вход, големия вход. Най-напред върви дяконът, който носи дискуса,
След него е старшият от свещениците, който носи потира. А архиереят ги изчаква на царските двери, за да се извършат съответните поминавания. Така хлябът и виното, подготвени на жертвеника или на проскомедийника, както се казва още, се пренасят пред целия храм, за да се поставят върху Светия престол, където ще бъдат претворени след малко. Светейши нащино Тиве, свещенически монашиски чин, благочестиви православни наш народ, правителствующи и синклит, христолюбивое воинство, да помене Господ Бог во царстви Своем, всегда нине и присно. Митрополит помена главата на Българската църква, Светия Синод, като колективен орган на ръководство на църквата, народът, правителстващ състав, т.е. властта и христолюбивото воинство. Отец Андон поднеси чашата на владиката, който ще продължи с споменаванията на покойните. Антима и Йосифа и Стефана, блажено почивши митрополитов Невроковски, Илариона Макария, Бориса, Обиенного, Пимена и Натанаила, и всех от века почивших брати, послуживших во Светен Храме Сен, во Енори и во Граде Сен, блажено почивших благочестивих и православних царей Волгоски, блажено почившего освободителя нашего императора Александра Николаевича и всех вождей воинов, панчик на поле брани, за веру и освобождение Отечества нашего и всех от века почивших, здей благочестно лежащих и повсюду православни християн, да поменет Господ Бог во царстви Своем. Всегда ныне и присно и во веки веков. Аминь. Титуров, приложников, дарителей, благоукрасителей, предстоятелей, свещенослужителей, настоятелей и брати Святаго Храма Святого, труждающих се и поющих днем, всех учащих и учащих се во страсе Божии, вас и всех благочестивих и православных христиан, да поменет Господ Бог во царстви Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков. В тази втора част от поменаванията, които извърши архиереят, той помена най-напред главите на Българската православна църква от учредяването на екзархията до последният патриарх, покоен патриарх Максим, също така покойните български царе през вековете, а след това царя освободител и всички войни, паднали за нашето освобождение, каквато традиция е заведена още след освобождението на България в нашата църква. След това помена всички ктитори, всички дарители на храма и на църквата въобще. Всички онези, които днес се трудят, служат в храмовете или пеят. Хорът довършва херувимската песен с втората част, яко да царя. Нека като цар да понесем
Нека като цар да понесем върху на една носилка от копия, това означава дори носими, оне, когато ангелските чинове невидимо носят. Дяконът започва просителна ектения. Да допълним молитвата си към Господ, да се помолим за предложените драгоценни дарове, т.е. хляба и виното, за този свят храм, за уния, които с вяра, благоговение и страх Божий влизат в него, а в това време останалите свещенослужители тихо казват молитвата: Господи Боже Вседържителю, Ти, който единствен си свят и приемаш хвалебна жертва от тези, които Те призовават от все сърце, прими моленията на нас грешните и ги пренеси пред Твоя свят жертвеник и не удостой да Ти пренасеме дарове и жертви духовни за нашите грехове и за греховете на народа, сторени по незнание, и не удостой да намерим благодат пред Тебе, за да Ти бъде благоприятна нашата жертва и да се всели благият дух на Твоята благодат в нас, в тези предложени дарове и във всички Твои люде. Дяконът продължава с прошенията, на които хора отговаря с «Подай, Господи!» Просим от Бога целият ден да бъде съвършен, свят, мирен и безгрешен, да ни изпрати Бог ангел на мира, верен наставник и пазител на душите и телата ни, да ни даде прошка и освобождаване от греховете ни, да ни дари доброто и полезното за душите и мир за света, да ни даде да завършим останалото време от живота си в мир и покаяние, да имаме християнски, безболестен, непосрамен, мирен завършек на нашия живот и добър отговор на страшния Христов съд. Пречистую, пребогословенную, славную Водичицу нашу, Богородицу и Пресну Деву Марию, со всеми святими помянувши, сами себе и друг друга, и весь живот наш, като поменем заедно с всички свети и Пресвятата Пречиста, преблагословена, славна наша Владичица, Богородица и винаги Дева Мария, нека сами себе си, един други го и целия си живот на Христос, нашия Бог, да отдадем. Чрез щедростите на Твой еднороден Син, с когото си благословен, заедно с Всесветия и благ и животворящ Твой Дух, сега и винаги и във веки веков, завърши ектенията свещеникът. Мир на всички. От тук започва и така наречения евхаристиен канон, последованието на евхаристията. След благословението от архиерея мир на всички и отговора и на Твоя дух, дяконът призова да възлюбим един другиго, да в единомислие да изповядваме, и хорът продължи изречението: да изповядваме Отец и Син и Свети Дух, Троица единосъщна и неразделна. В този момент в алтара, както и дяконите пред царските двери, свещенослужителите се поздравяват с думите: Христос е посред нас, казва старшият, а младшият отговаря: е и ще бъде. Затова и хорът, за да се запълни това време, пее допълнителната песен: «Ще те възлюбя, Господи, крепост моя, Господ е моя твърдиня и мое прибежище и мой избавител. Възлюблю те, Господи!» Една от любимите песни на християните. Вратите, вратите, да преминаваме в премъдростта и казваме всички заедно символа на вярата. Вярвам в един Бог, Отец, Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, Единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен,
единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария и стана човек, и бе растнат за нас при Понтий Пилат, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и възлезе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Дух Свети, Господ, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славим наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Докато казваше символа на вярата, архиереят беше навел глава върху Светия престол, а свещенослужителите над главата му леко поклащаха основната покривка на даровете, така наречения въздух. А дяконът призова да стоим добре, да стоим с благоговение, да внимаваме, за да пренесем в мир светото възношение. И хорът изпя: благодатта на мира е хвалебна жертва. Слушаме възгласа на архиерея: благодатта на нашия Господ Иисус Христос и любовта на Бог и Отец и общуването на Светия Дух да бъдат с всички вас. И с Твоя Дух отвръща хорът. Горе да имаме сърцата, т.е. да издигнем сърцата си нагоре към Бога. И хората отговаря: имаме, имаме ги към Господ, издигнати са към Господ. Да благодарим на Господ. И хората пее: достойно и праведно е да се покланеме на Отец и Син и Свети Дух. Троица единосъщна и неразделна. А в това време тихо се моли архиереят заедно с останалите свещенослужители: достойно и справедливо е да те възпяваме, да те благославяме, да те хвалим, да те благодарим, да ти се покланяме на всяко място на Твоето величество, защото Ти си Бог неизказан, неизследим, невидим, непостижим, който вечно съществуваш, винаги си един и същ. Ти, единродният Твой Син и Светия Твой Дух, Ти от небесата си ни превел, Ти от небитие си ни превел в битие и падналите пак се въздигнал и не си престанал да вършиш всичко, докато не ни възведе на небето и дари Твоето бъдещо царство. За всичко това благодарим на Тебе, на единородния Твой Син, на Твоя Свят Дух, за всички сторени видими и невидими благодения, които знаем и които не знаем. Благодарим за тая служба, която благоволи да приемеш от нашите ръце, макар пред Тебе да стоят хиляди архангели, ангели, херовими, серафими, шестокрили многоочите, които високо летят и гласно каза, а небесните сили пеят, възкликват, възгласят победната песен и казват. И продължава този диалог, песента, която е на ангелите. Свят, свят, свят е Господ Саваот, пее хорът, изпълнено небето и земята с Твоята слава, осана във висините. Благословен е идващият в име Господне, осанна във висините. Този възглас осанна също е еврейски, запазен в всички езици на християнското богослужение, означава Господ спасява или Бог е спасител. А свещенослужителите тихо казват, заедно с тези блажени сили и ние, човеколюбиви владико, възкликваме и казваме: свят и пресвят си и единородният Твой Син и Светия Твой Дух, свят и пресвят си и един великолепна Твоята слава, защото Ти си възлюбил Твоя свят, че отдаде Своя единороден Син, да всеки, който вярва в Него, да не погине, но да има живот вечен. И Той, Исус Христос, като дойде и като изпълни всичко промислено за нас в нощта, в която беше предавана, или по-точно сам се предаваше за живота на света, взе в своите свети, пречисти и непорочни ръце хляба, благодари, благослови,
освети, разчупи, даде на своите свети ученици и апостоли, като каза: вземете, яжте, това е моето тяло, което за вас се преломява за опрощаване на греховете. Този възглас каза гласно архиереят, също и чаша след вечеря взе, като каза, и гласно казва: пийте от нея всички, това е моята кръв на новия завет, която за вас и за мнозина се пролива за опрощаване на греховете. Амин, отговаря отново хорът. Тихо казва молитвата и тъй като възпоменаваме тая спасителна заповед и всичко извършено за нас, кръста, гроба, тридневното възкресение, възнасянето на небето, сятането отдясно и славното второ пришествие, гласно казва: тези твои дарове от всичко, което е твое, принасяме на тебе за всички и заради всичко. При тези думи беше взел архиереят дискуса и потира в ръце и кръстообразно благослови върху Светия престол. Хорът запява песента: Тебе възпяваме, Тебе благославяме, на Тебе благодарим, Господи, и Ти се молим, Боже мой. Тихо и бавно пее песента, докато в това време тихо се молят и архиереят и останалите свещено служители с думите: още ти пренасяме тая словесна и безкръвна служба и просим и молим и умоляваме, изпрати Твоя Свети Дух над нас и над тия предлежащи дарове. И като посочва дискуса с агнеца върху него, казва: и направи Твоя хляб драгоценно тяло на Твоя Христос. Амин, като благославя кръстообразно и след това към чашата: а това, което е в тая чаша, драгоценна кръв на Твоя Христос. Амин. Като го претвориш чрез Твоя Свети Дух. Амин, амин, амин. И продължава да се моли тихо, за да бъдат на тези, които се причастяват, за бодрост на душата, за опрощаване на грехове, за приобщаване със Светия Дух, за наследяване на Царството Небесно, за дразновение пред към Тебе, а не за съд или за осъждане. Още ти принасяме тая словесна служба за починалите във вяра праотци, отци, патриарси, пророци, апостоли, праведници, проповедници, евангелисти, мъченици, изповедници, въздръжници и за всеки праведен дух, завършил във вяра. И гласно казва: особено за Пресветата, пречиста, преблагословена, славна наша владичица Богородица и винаги дева Мария. А хорът запява песента в чест на света Богородица: достойно ест, достойно наистина да ти облажаваме, Богородице, винаги блаженна и пренепорочна и майка на нашия Бог, почитана от херувимите и несравнено по-славна от серафимите, нетленно родила Бог Слово. Тебе, която си наистина Богородица, ние величаем. Свещено служителите, докато прекадява архиереят Светия престол и даровете, тихо казват и следните молитви: за Светия пророк претеча кръстител Йоан, за светите славни всехвални апостоли, за светиите празнувани днес, чиято памет честваме, за всички Твои светии, по чието молитви посети ни, Боже, помени всички починали с надежда за възкресението и за вечен живот и ги упокой там, където сияе светлината на Твоето лице, т.е. в Божиите обятия. Още се молим, помени, Господи, всяко епископство на православните, което вярно преподава учението на Твоята истина, всяко свещенство в Христос, дяконството и всеки свещен чин. Още ти пренасяме тая словесна служба за Вселената, за Святата и Вселенска и Апостолска църква, за всички, които пребивават в чистота и честен живот, за нашия български народ, за правителството и воинството му. Дарувай им, Господи, мирно управление, и ние да живеем тих и спокоен живот във всяко благочестие и честност.
Помини, Господи, този град, в който живеем, и всеки град и страна, и онези, които с вяра живеят в тях. Помини, Господи, които плават, пътуват, боледуват, страдат, които са пленени, и ги спаси. Помини, Господи, дарителите и добротворците в Твоите свети църкви и уния, които си спомнят за бедните, и на всички нас изпрати Твоите милости. Первих, помини, Господи, сред първите, помини, Господи, нашия високопресвещен митрополит, когато си подарил на Твоите свети църкви в мир, невредим, почитан, здрав. Мире целих, честних, здравих, дългоденствующи, правоправищих Слово Твое, истини. Митрополитът помена патриарха и митрополитите, членове на Светия Синод, а сега отец Андон го поменава него като митрополит, глава на тази епархия. В мир невредим, почитан, здрав, дългоденствен, да преподава вярно Словото на Твоята истина, като към тези думи се присъединиха и останалите свещенослужители и всички мъже и всички жени. И дай ни с една уста и с едно сърце да славим и възпяваме пречестното и великолепно Твое име на Отец и Син и Светия Дух, сега и всякога и във вечни векове. Амин. Драги зрители на БНТ 2, ние днес в тази неделя, 4 октомври, ви направихме съпричастни на Святата Литургия, отслужвана в Катедралния храм на Благоевград, Въведение Богородично, от Неврокопския митрополит Серафим и свещенослужители от храма дякони. Песнопенията изпълни хорът към митрополията, носещ името на иеромонах Неофит Рилски. Ние ви пожелаваме от името на целия екип на регионалния телевизионен център една благословена, мирна неделя и благословена седмица напред. До нови срещи! Сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Днес Его совершенна, свята, мирна, безгрешна,